Криси, започвам с влоговете. Искам Чакай да си нагласа. нагласи се, хайде. Така Да си ме напрегат адски много и не мога да го търпя повече. мога да кажа, че Криси се струва много ме напрегат. Аз защо? Мени го просто оттам. Сигурно такъв е такъв пакетът, аз струва 9 евро. А. 2 бакс. Сме по-отделно, защото не си даваше 7,50. Това си е виновно. Всички сме по-отделно, а Криси ми English, ми English, елфа, еко. Те ми парики. Не съм спала, днес бех на работа, ви казвам. Пълно мизерничко. Забравих да кажа, че Веси и той не са запазили хотел и май ще спим на пейките. Хората излитат за Палма де Майорка и си гледат на бицепс. Намерих един хотел. Ще видим дали ще стане или не. Така. Това е, после ще правя напади, че загубих бас от кофе. Как се мъча и ставам да рази оператора. Бе на дженерите, ти ги разбираш или не. Техния ги интересува това нещо. Криси, започвам с влоговете. Искам Чакай да си нагласа. нагласи се, хайде. Така, започваме с влоговете. Кажи къде сме, какво правихме. В момента сме в София, на терминал 1. Ма чакай, ти си в София от 2 дни. Да, в момента сме на терминал 1 Да. и чакаме да се качим на самолета. Гледай в камерата, когато те снимам. И чакаме да се качим на самолета. Браво. Нещо имаше да кажеш. Имам. Кажи. Веси ме напрегат адски много и не мога да го търпя повече. А това е само ден едно, приятели. Добре, нещо друго ще казваш ли? Не. Сигурен ли си? Добре, приятели, здравейте, ние сега ще пътуваме до Палермо. Ти ще ме стигнеш? Добре, не се чакай. Така добре ли ми посока? Супер си е. Сега ще пътуваме до Палермо. Сега сме на летището, чакаме да отворят гейта, да се качим в самолета. Полета около час и половина, май не знам. И 50 минути. Добре, час 50 минути. Там кацаме наше 8, тяхно 7. Да. И ти? Нещо друго да кажеш? Мога да кажа, че Криси и сестра ми много ме напрегат. Значи, Аз защо? Мани го просто оттам. Сигурно Няма са срещу. Защото сестра ми и Криси само се заяждат за глупости и ме напрягат. Друго искам да кажа, че кафето тук е отвратително, аз струва 9 евро. 2 бакс. Така да се пребах. Да не идвате тук. Не се тих. Да, точно това си да кажа, че не се пребах, аз се сестра ми вие поето. И така. Са е ред на Бу. Айде, Бу, кажи нещо да говоря. Не така отдолу. Да ви кажа нещо. Криси, кажи. Забравих да кажа, че Веси и той не са запазили хотел и май ще спим на пейките. А, да. Да ви кажа, че ние сега тръгваме без никаква абсолютно никаква ориентация какво ще се случва. Единствено нещо, къде имаме е запазени билети за влака от летището на Палермо до Чефово. Там сме Чефово първият град, в който ще бъдем. Там сме 2 нощувки, 3 дни. Не знам какво ви кажа повече. Нямам хотел, но ще търсим, защото имаме 7 часа свободно. Добре да не са 7, 6. Да, 6 часа имаме свободно. Какво ще правим? Ще търсим хотел, ще го намерим и така. Друго няма какво да ви кажа. На което не става супер. Не става за нищо. Това е да ми прави по-хубаво. Не по-хубаво. Има страшно много хора, иначе няма нито един хубав, не мога да си харесам миш. Аз съм сам. По самолето не мога да се намеря някакво. Повредително какво. Ето, Криси, кажи нещо, ако казваш и Нищо нямам да повече. затварям. Нямам повече за казване, казвам, че ми е зле. Какво ти е? Притеснен съм. Къде ще спим? Ще спиш на улицата. Помахай на камерата. Кажи, че след малко ще се включим от самолета. След малко ще включим от самолета. Как ще махаш? Я покажи. Това е на банката кофе. Ти гледай какво става. Така че сега се честим в самолета. Криси и сестра ми са... Сестра ми е тук. Криси е... Ето това проекта. Седиме така, защото нашата любовна не струва 7,50. И така... Полета е почти 2 часа. Той за преди малко. Кристиан се малко ще замрънка, че ме е студено, защото аз му хвърлих якито, че отиваме там
червени стежка не съм. Аз още съм на съма. По средата съм. Да, мога да видите. По средата седим. Има много момченца. Тук точно пред нас няма да го спим сега, да снява. Ще ходим да си търсим хотел, защото нямаме. Първо ще хванем влак. Но ще се включа като капсулна, така че това ще ви обясна. И така, пожелайте ми успех. И бай-бай! Ние кацнахме. Така, сега дойдохме вече тук, къде се лети това влака. Обаче, тъй като ние мислихме, че няма да станат толкова бързо нещата, те станаха много бързо. И си бехме резервирали билети за следващия автобус, влак. И сега това го спуснахме. И сега пак ще бъда в летище, защото има 1 час до другия ни влак. Тази час 40 минути. И ще трябва да изчакаме, а тук вътре е страшна авра. Ето го, Криси, как мина полета? Как мина полета? Бонджорно! Малко по-рязко кацане и начало. Значи аз мисля, че пак ще полиглота. Всичко мога прикалвам. Само цигански още съм научила, ама ще науча. Със сигурност ще някой ден ще го говоря. И така. Тази ничка изпусна влак. Търчал самолет. Изпущи го. Да, сбърча. Ай, някакви червен сняг. Да, бе. Тая вра. И така, приятели. Какво ще бъде най-забавната част? Търсенето на хотел. Защото нямаме. И така. Приятели, здравейте. Тук може да виждате, сега се качихме в влака. Но до него им може 10 минути. Докато тръгне. Настанихме се сега. Ето е Веска. Веска, кажи здравей. Багажите си дам. Ето го Криси, кажи здравей. Здрасти. Ето ми Мейн. Така. Сега отиваме в Палермо Централе. Първо, после прикачваме оттам за Чефо. Намерих един хотел. Ще видим дали ще стане или не. Навънка не се диша, хора. Много е топло. 8 сутринта. Навънка е ад. Криси, кажи. Какво? Много е. Ти какво правиш? Миши, че си прекараме добре почивка. Що? Говори де, пали си гладен. Писна ми от тебе, Инджи. Ей, хора, едно ман само яде и си гладен. Само яде и се е гладен. Веска, ти нещо кажеш? Че ми се спи на Веска, косата от тази шапка и е просто брутална. Просто никога, това не е слава. Не, че аз съм аленделонде, ама все пак. А тук знаете ли, че никой не дума английски? От тата ми вика, уча английски, ги прокопсах живота. Прокопсах. Тук си дума италианско, испански, английски и само на цигански ще да съм проговорил. Но мисля е късно. Всичко мешка. И така. Бай-бай. Стигнахме вече в Палермо Централе. И сега отиваме да си вземем влакчето и отиваме за Чефо. Обаче не знам къде се намира. Някъде от тия тук трябва да е. Ме не знам кое. Навънка е пълна жега, значи не се диша. Вие знаете какво е да не се диша? Значи за време гъза прекалено топло, че да е истина. И така е сестра ми и Криси. Тапкаме. Приятели, здравейте! Пристигнахме в Чефо. Взехме си хотел тук. Малко хибана история, ама сега ще намеря по-хубаво. Ако го откажа, моля ми върнат пари, так намеря друг. Мамин деб. И сега тази вечер ще спим там. Утре ще гледам да намеря нещо друго. И така. Това е. Цяло, сега отиваме нещо на аптеки и това онова. Слънцезащити, мънцезащити.
бърза разходка. И това е. Приятели, здравейте, ние се настанихме, намерихме си хотел. Хотела. За едното легло на Криси легло, тук има тераса, тук е басейн отвънка. Сега отиваме до морето. Ето ни. Хало! Криси, доволен ли си? Браво. Сега това се разходиме, после се връщаме, после ще вземем цвета навън. И така. Аз се почнах да хващам тези. Много красиво. И така. И сега отиваме. Сега ще ви покажа къде. И тук. Ето тук. Отпред е морето. Чакай, се да пита. Не пия да аз правя влог. Аз ще бутам. Ай, ще бутам. Много е топло, хора. Сигурно на 40 градуса. Лили, гле. Какво е Пежо? Къде? Да. Криче. Я аутфит чек, Криси аутфит чек. Дай, направи аутфит чек. Малин си бат се ляка. Какво я кажи? Ризите ми е обратно. Не ми се смеят хората. Така, чехлите черни, банските червени. Кърпата синя, ризата наобратно пък и бежева. Направо... На риза бежева, но готина H&M. Какво е H&M, бе, гледай къв си кошар. Банските Гес. Гучи Прада. Чехлите Nike. Режима, бе. Така, аз сега ще ви направя отфитчек тук. Аз ще ги направя. Чехлите бели. Добре. Чехлите ми бели. Кърпата ми е лава. Бански ми е черен. Дънките. Банданата. И очилата. Топ. Очилата си завървих. И да. И така. После ще ви снимам пак. Криси. Така, ние приключихме следващия плаж. Много ни напет слънцето, навънка е адска жега. Просто не се диша. Сега се връщам пак на басейна. Плажа да ви покажа. Хубаво, иначе в началото има камъни, но после няма. Малко поизгорях, разбира се. Ето и Криси. Здравейте. Здравейте, хора. Ето Криси, здравейте. Карахме си много весело. Да, с Криси купихме топка. Да. Купихме си топка за 12 евро. Криси опита да я спазари до 10, ама брат му от Мароко не ке. И сега отиваме към хотела и така, после ще си изкъпваме, ще се оправиме и ще ходиме навънка. И това е. Иначе да ви кажете, хора, очаквах да е нещо уау по принцип. Въобще не е уау. Когато пътувахме с влакчето, видяхме такива къщи. Той тук ги има тези къщи, сега ще ви покажа. Ето там е центъра, това е катедралата, на която ще ходим утре. Тия къщи, къде са тук, те са като срути. Те не знам как хората живеят вътре. Сега тук не мога да ви покажа, защото това всичко е като хотелна част е тук. И по-нагоре има такива къщи, до вечера ще ви снимам да ви покажа. Иначе да, очаквах да е нещо вау. То не беше. Но каквото такова. И така. Това е, после ще правя напади, че загубих бас от Тошко. Не случва се. Имаме и слаби дни в живота. Да. Хайде, бай-бай. Крис ще ви покажа, чакайте как се мъчи тук. Завалията. Криси, покажи как правиш кофички. Покажи как правиш кофички. Какво? Кофички. Не. Не ще си. Много е горещ. Веска! Ето е и Веска. Тя се качва тиктоци.
Ай го хотела, да ви го покажа далече. Ево е. Какво пак бе? Кажи какво пак? Приятели, здравейте, ние спахме. Ти си успахме. Спахме, аз ставах няколко пъти и викам, ще ги събра, така не ги събуди. Спахме, станахме по 8:30, пробихме се и сега седнахме ето тук в това заведение. Не помня даже името как е бе. Не му помня името, го пише. Кармарея. Да. Седнахме, хапнахме, те ядоха пици, аз ги снимах, ама забих да снимам влог. Забрам, че съм инфлуенсър. Сори. Аз ядох ригатони, пробвах и да спазя. Какви си хареса ли ти? Аз ядох пица италяна, ама беше като салата. И да ми хареса по-много. Веси, тя хареса и сега ще ви се разходим тук бабата. Трябва да правя на тежко паса. Как се мъча и ставам да резил пред това. Пия учето. Шест! 7!